Здравейте! В този момент започва брифинга на здравния министър и представители на Националния оперативен щаб във връзка с разпространението на COVID-19 и предприятите мерки. Излъчваме го на живо от Министерския съвет. Добър ден на всички! Доволни сме от постигнатите резултати до момента. Следим всяко едно число с необходимата загриженост и тревога включително. Следим нарастването на случаите, но въпреки всичко отчитаме и нещо, което към настоящия момент е изключително добър знак. Нямаме такъв голям наплив и натиск върху лечебните заведения и в Кюстендил, и във Враца, където бях лично. Видях, че колегите се справят, имат всичко необходимо, имат достатъчно свободни легла, лекарите работят спокойно. Това ни дава възможност да продължим уверено с плана, който следваме, с анализирането през 14 дни и разхлабването на мерките, така че да не изпуснем ситуацията към настоящия момент. Знаете, че отправното число, което сме казали пред вас, е 200 и малко над 200, заболяемост на 100 000 за 14 дни, която заболяемост позволява на системата на здравеопазването да работи нормално и българските граждани да получават адекватни и нормални условия на обслужване в лечебните заведения. Ситуацията за последното денонощие 11 543 са изследваните проби, от които 6001 са с PCR тестове, 5542 са с антигенни тестове, 1246 са новите случаи, от които 770 са с PCR тестове. 119 са новите хоспитализирани, 51 години е средната възраст на новодиагностицираните, 43 лица са под 19 години. Общият брой на заразените е 233343 от началото на пандемията. 3613 са настанени в лечебни заведения, 296 са настанени в интензивни структури, 565 са излекувани. Общият брой на излекуваните е 198889, 41 са починали, 9744 е общият брой на починалите. 72 години е средната възраст на починалите. По отношение отношението на потвърдените случаи към излекуваните за последните 7 дни са както следва. 6370 са потвърдените, излекуваните са 3678. По отношение заетостта на болнични легла в страната, 40% са заети леглата за неосложнени пациенти към датата. Заетостта на интензивните легла към днешна дата е 42%. Най-висок процент заети интензивни легла са в Благоевград, Разград, Силистра, София област и Хасково. Най-висок процент заети легла за неосложнени пациенти, 81% са в Благоевград, 57% са в област Плевен. По отношение на медицинският персонал, от началото до момента броят на заболели медици са 9937. Активните случаи към днешна дата са 729, от които на домашно лечение 643, 86 са в лечебните заведения, от които 5 са настанени в интензивни структури. Доцент Кунчев. Няма някаква особена динамика и в ситуацията на Балканите и в Европа. На този фон ние почти запазваме класацията си, както по заболяемост, така и по смъртност, която за изтеклите 14 дни за България е 127,4 на 100 000, което ни
отрежда 25-то място в Европейска съюз и Европейско икономическо пространство и 5-то място на Балканите. По отношение на смъртността, тя за България е 7,3 на 100 хиляди, което, пак казвам, запазва 15-то място в Европейския съюз. Продължават България, Гърция и повечето страни от Скандинавието без Швеция да са в сравнително най-светлата зона. Продължава да е най-тежка ситуацията в Португалия, Чехия и някои от страните от Бенелюкс, като раздвижването в страната всъщност е в посока нови области да влизат в групата на областите с над 120 на 100 хиляди или в червената зона. В тази зона в момента са 14 области или половината от страната. 10 са в областта с оранжев цвят от 60 до 100 и от 20 до 100 продължават да задържат ниска заболяемост, Видин, Добрич, Разград и Търговище. Като разликата между Търговище, където заболеваемостта е 23 на 100 хиляди и Кюстендил, където е 408 на 100 хиляди, вече надминава 18-19 пъти. В това отношение, миналия път имахте въпроси на какво основно се дължи това. След получаването на резултатите от пълногеномната секвенция, стана ясно, че процентът на положителните за британския вариант проби в Кюстендил е твърде висок, което обяснява и резултатите от това развитие. За сега обаче неговото разпространение е сравнително бавно, то няма как да бъде спряно, така или иначе то ще се разпространи на други места в страната. По принцип на Балканите най-голям процент за сега се установява в Гърция, но го има вече във всички останали страни. Нямаме все още установени случаи на вариантите от Южна Африка и от Бразилия и продължаваме секвенирането, като освен в Центъра по заразни и паразитни болести, проби ще бъдат изпращани в Европейския център за контрол на заболяванията и на този етап бройката е достатъчна, за да знаем какво циркулира страната. Така, тенденцията е на нарастване на случаите. В момента с сравнение с миналата седмица имаме нарастване с 24% на базата на 100 000 души. 173 са в момента, сравнено с миналата седмица 139. Миналия четвъртък става въпрос. Намираме се в нивата на около 22 октомври миналата година. Но прави впечатление, че кривата все още не е толкова остра, т.е. няма все още експоненциално нарастване на случаите. Още се намираме в фазата на по-бавно нарастване. Не е такъв случай в Кюстендил, там има тенденция към експоненциално нарастване. Смъртността е доста колебаеща се и трябва да кажа, че тя сравнение с миналата седмица има намаление с около 9%. Прави впечатление, че от 4 седмици смъртността е с формата на приливи и отливи. Колебае се между увеличение отделните седмици между 7 и 9%. Плюс-минус. Нивата на смъртността в момента отговарят на нивата на 5 ноември миналата година. Също не се намират в експоненциална все още зависимост. Но тенденцията е ясна. Има увеличение на случаите. Миналата седмица, ако си спомните, господин министър докладва за 30% заемане на леглата. Тази сутрин докладва за 40% средно заемане на леглата, което е наблюдаваща се тенденция в софийските болници, въпреки че там като че ли големите болници е по-голямо увеличението на заетите легла, защото ние приемаме и доста случаи, както Пирогов, така и Военно-медицинска академия и от провинцията. Това е, което имам да кажа. Благодаря. Професор Гигов. Добър ден на всички. На заседание на Националния вакцинален щаб беше разгледана ситуацията в страната. Както знаете, в момента се застъпва втора и трета фаза. Втора фаза е почти приключила. Остават някои контингенти от трета фаза, но се очаква и голям брой ваксини. До края на месеца около 100 000 ваксини, а следващия месец неколкократно повече.
Освен това, със заповед на господин министъра бяха определени и съответно имунизационни пунктове около 320 брой времени на цялата страна, което позволява да се разшири гамата от провеждани вакцинации. И в тази връзка Националния вакцинационен щаб предлага на господин министъра вече да се премине и към четвъртата фаза. Четвъртата фаза, това са възрастни хора над 65 години, както и тези с хронични заболявания. Тоест, това е също един защитен контингент, който ще получи възможност да бъде вакциниран. Освен това, аз няколко пъти го споменавам, има неравномерност по отношение на вакцинирането. Видите върховете, това са по около 5000 вакцинации, извършени на ден. Падовете, ниските падове, това са събота и неделя. Това са най-вероятно, това са хората, които събота и неделя искат да почиват, не се явяват на вакцинации и така нататък. С този допълнителен контингент, ние считаме, че така този по-малък брой вакцини в събота и неделя ще бъде увеличен и ще може да се премине реално и към, реално към масова вакцинация. И пак предполагам, че господин министър ще приеме това наше предложение на Националния вакцинационен щаб. Благодаря ви за вниманието. Позволете ми аз да направя някои така наши виждания от лично от Пирогов. С заповед на министъра ние бяхме включени с два реални пункта за вакциниране. Един в Пирогов и един в медицинския център на Пирогов. Като ние сме направили няколко подпункта, всъщност имаме 5 момента пункта, които вакцинират и възможност за 2 мобилни екипа, които ако има нужда ще ходят на място. Това, което направи много лошо впечатление още първите дни, когато се отвориха пунктовете, че при позаявените списъци, които идват в Пирогов от РЗИ, при примерно заявен списък от 170 човека, които са заявили, че имат желание да бъдат вакцинирани, реално се явяват не повече от 50. И този проблем веднага възниква, рефлектира върху хората, които са ги очакват да дойдат да се вакцинират. Защото ние правим, примерно, една заявка да вакцинираме днеска 500 човека, от тези 500 човека идват реално 30%. Това се оказва един голям проблем, не само за нас, а и за мотивацията и за темпа на вакцинация. Именно затова и нашата молба беше към професор Гигов да се помисли по въпроса дали да не може наистина да се включи и четвърта фаза, защото виждаме, че има много хора, които искат да се вакцинират, а реално те изчакват да мине втора и трета фаза. Същевременно хора от втора фаза заявяват, че искат да се вакцинират и след това не идват да се вакцинират. Това за нас е проблем, защото ние имаме готовност наистина да работим много по-интензивно, включително в събота и неделя с нашите екипи, а проблема е, когато не се явят хората, които трябва да бъдат вакцинирани. Благодаря. Въпрос може ли вече? След малко. Предлагам господин Кирилов да ви запознае с темпа на пристигане на ваксините и след това имаме да кажем няколко неща за общо практикуващите лекари, които са изключително важни. Добър ден. Количествата, които очакваме до края на месеца, са около 240 000 дози, като утре се очакват 57 000 дози и 600 от Оксфордската ваксина. Следващите количества ще дойдат от другата седмица. Имаме вече и предварителна информация за очакванията за доставките през месец март. Те са за над 500 000 дози, което действително ще позволи да бъде ускорен на процеса по вакциниране и да може да бъде включена, както коментираха колегите, и четвърта фаза от вакцинационния план. Също така искам да ви представя информация от Европейската агенция по лекарствата. В началото на тази седмица беше подадено заявление от четвъртия производител Johnson & Johnson, като очакванията са оценката да приключи към средата на месец март. Т.е. тогава се очаква становището на Европейската агенция по лекарствата и ако то е положително, Европейската комисия ще може да издаде вече разрешение за употреба на четвърта ваксина в Европейския съюз. Особеното при тази ваксина е, че е еднодозова, което до голяма степен ще бъде облекчение. Също така продължава оценката от Европейската агенция на още две ваксини, на CureVac, която е РНК ваксина, и на Novavax, която се очаква да бъде първата антигенна ваксина.
Също така се предоставят обучителни материали на медицинските специалисти. Беше изготвен в синтезиран вид информацията от кратките характеристики на трите ваксини, за да може да бъде така максимално удобно и за медицинските специалисти, максимално бързо да се запознаят с информацията. Също така при разпределението на дозите към регионалните здравни инспекции и всички вакцинационни пунктове се предоставя и кратка характеристика и листовка от ваксините. По отношение на руската ваксина, тъй като знам, че тя винаги представлява интерес, продължават все още консултациите между Европейската агенция и консултантската компания, която се е ангажирала с комуникацията с европейските институции. Все още няма подадено заявление за предварителен преглед на данните. Това се очаква в следващите седмици, но това, което мога да ви кажа от срещите с колегите от останалите държави и представителите на Европейската агенция по лекарствата, е, че се работи изключително сериозно. Очакваме действително в следващите седмици да имаме и по-конкретна информация. Благодаря. Вие разбрахте, че има проблем, който наблюдаваме с колегите в лечебните заведения и в пунктовете за вакцинация с хора, които са записани и не идват. Този проблем е решим. Не е нормално и не е човешки да има хора, които чакат да бъдат вакцинирани, в същото време ние да не ги вакцинираме, защото очакваме някой да дойде, а той да не идва. От днес до деня, в който ще бъде вакциниран и последният български гражданин, който има желание да се вакцинира, мой приоритет като лекар и като министър ще бъде вакцинацията като процес. Да, тя е трудна. В нейната организация и логистика работят хиляди хора, и тя ще се случи, въпреки недоверието, което продължава да се шири масово и да се разпространяват неверни информации, които са свързани с вакцинацията. Ако ние говорихме в края на миналата година, че 2021 година ще е годината на надеждата и ваксината ще ни даде тази надежда, ами то е много просто. Надеждата е в нашите ръце. Нека да не отлагаме тази надежда. Нека да не я зачеркваме. Защото само ваксината може да върне спокойствието и свободата, което ни отне тази COVID-пандемия. Много ни е трудно като лекари да приемем, че все още се тиражират мненията на експерти, които говорят това, което искат хората да чуят, да им се хареса, а не това, което казва медицината и науката. Ако ние продължаваме да отстъпваме от медицинското, от клетвата, която сме полагали, то в никакъв случай няма да ни чакат добри дни. По отношение на общопрактикуващите лекари, около седмица всички експертни съвети, които са към Министерство на здравеопазването, работиха. Отговориха на всички въпроси, които поставиха общопрактикуващите лекари. Тези въпроси, като становища, вече са изпратени на Българският лекарски съюз, на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари, на вас, на всички медии, за да може и вие да се запознаете с тях. Надяваме се по този начин те да имат спокойствието, те да бъдат въоръжени с отговорите, които им задават техните пациенти. Защото само в момент, в който можем да отговорим, без да се притесняваме, гледайки пациента в очите, на всеки един въпрос, който той задава, само по този начин ние можем да напредваме напред във вакцинацията. Говорих с доктор Брънзалов, той е тук, изказа задоволството си от получените отговори. Надявам се колегите, ако имат нови отговори, да изпратят. Ние много бързо ще отговорим. Тези въпроси и отговори ще бъдат качени в коронавирус БГ. Кратките характеристики, които каза магистър-фармацевт Богдан Кирилов, също са качени сравнителните кратки характеристики на продуктите на ваксините в коронавирус БГ.
Коронавирус.бг е достъпен за всички. Приложението му за ваксините много скоро ще стане мобилно. Да, трудно е, но не е невъзможно. Въпроси. Добър ден. Въпрос е от ПИК. Ще почна отзад напред. Той ми беше последния въпрос, но това, което каза професор Балтов и вашия патос преди малко, ме кара да ви попитам, вие сте здравни власти, вие сте министър, имате право на законодателна инициатива. В много държави вече се подхожда така, защо не се криминализират опитите за демотивиране на хората да спазват мерките за сигурност и да се вакцинират. Защо антиваксърството се позволява да бъде по-силно от здравия разум? Това е първият ми въпрос. Вторият ми въпрос е от вашето задоволство от състоянието на постигнатите резултати. Вие си знаете, що сте доволен при тия цифри, но истината е, че пациенти, изпратени от лични лекари, включително с бърза помощ, включително от Александровска болница, последвато това е информация на лекари, не ги приемат, казват, че 10 дни да имаш температура е нещо напълно нормално и отказват да им направят снимка на белия дроб. Статистиката ли пазите нещо, инструкции ли има да не ги приемат пациенти, които очевидно трябва да са хоспитализирани? И последният ми въпрос е от педиатри, от няколко педиатъра. Те питат, защо и на какво стъпват вашето основание да се прави допитване между родителите за изследването масовото на малките деца в детската градина, при положение, че при едно кихане и при един зелен секрет, те тичат при тези лични лекари, педиатъри и искат от тях пълни изследвания. Сега па защо трябва да се допитваме за нещо, което просто, как ми кажа, вие знаете как. Ако можем... Много коментари във въпросите с много емоция. Бъдете... Това е емоционална ситуацията на втората година вече. Бъдете сигурни, че ние също проявяваме загрижеността, за която вие говорите. Аз ви казах, че опитваме се да държим пандемията на каишка, като отпускаме мерките през 14 дни и анализираме каква е ситуацията. Нашите мерки с индекса на строгост са изключително, с нисък индекс на строгост ние постигаме изключително добри резултати. Ето тук е България, тук е Португалия, тук е Испания. Виждате техните криви на индекса на строгост, че са по-високи от нашите, но техните резултати са по-лоши от нашите. Това, което искам да ви кажа е следното, че разхлабвайки мерките през определен период от време, в това време ние анализираме всички числа. Съгласете се, че не можем да продължим да бъдем затворени изцяло още месеци наред. Хората, освен физическо здраве, имат и психическо здраве. Има хора, които вече наистина не издържат. Има хора, които не могат под никаква форма да стоят затворени. Ние трябва да намерим този крехък баланс. Осъзнаваме, че вървим върху много тънък лед. Да, знаем го. Затова ви казвам, че числата ги следим на 12 часа. Знаем какво се случва във всяка една област. Всяко едно РЗИ ни докладва своевременно движението. Брой пациенти, брой хоспитализирани, брой в спешните отделения, брой направени тестове, брой положителни, от тях БСС протеин, от тях изпратени в Националния център по заразни и паразитни болести, постоянна връзка с професор Кантарджиев за новите щамове. Няма нито един показател, който ние да сме неглижирали. За това, че не сме стигнали 200 на 100 хиляди с разхлабването на мерките, това отчитаме като резултат. Да, има покачване. Да, следим, че има покачване. Има покачване и над 200 на 100 хиляди в определени области. Посетих лично тези области. Говорих с директорите на РЗИ-та, с районните управления по образование, с агенците по социално подпомагане, с директорите на центровете по спешна медицинска помощ. Посетих лечебните заведения. Няма натиск върху лечебните заведения. Да, има увеличение на числата. Да, следим какво се случва с хората. Разбираме, подготвена е системата.
Имаме достатъчно количество лични предпазни средства, консумативи, медикаменти, ваксини продължават да идват. Това е, което можем да направим и се опитваме с най-меките мерки да постигаме този резултат, който до момента постигаме. Ние не сме изненадани, че има увеличаване на случаите. Ние го очаквахме. Но има граници, които сме си поставили и ако те бъдат прекрачени, аз ви отговорих, започваме с затягането от последните разхлабени мерки. То е ясно на всички. По отношение на проблема с хоспитализациите, запознайте ме със случая конкретно. Преценката за хоспитализацията е на лекар. Аз като лекар съм се убеждавал колко много пъти преценката на хората е водена от емоция и от страх. Да, на страха очите са големи. Със сигурност един човек, който има 10 дена температура, трябва да бъде изследван, трябва да му се обърне внимание. Так, казахте и още нещо, че това се е случило и с Александровска. Александровска болница е като всички останали структури. Там аз съм работил и отношението ми към тази болница е същото, каквото е към Военно-медицинска академия, каквото е към Пирогов. И няма да го променя никога. По отношение на изискването за питане на родителите за извършването на антигенен тест. Да, това е инвазивно изследване. Да, това изследване е съпроводено с емоционално преживяване от децата. Именно за това направихме среща с родителските организации, които дойдоха заедно с министъра на образованието. Опитахме се да обясним с доцент Кунчев, с всички наши експерти, каква е целта на това изследване. Целта на изследването е максимално дълго време да има присъствен учебен процес в училище, защото идват матури, идват кандидат студентски изпити, защото децата трябва да бъдат образовани. Знаете ли, мои приятели ми казват как някои от техните деца учат с телефоните, разхождайки се през деня. Нека да не правим образованието някаква бутафория и да се опитваме да намираме винаги причина как то да продължи в електронна среда. Нека да намерим баланса между електронното обучение, между добрите резултати и между присъственото обучение. Защото няма как да искаме нашата нация да бъде успешна, ако ние за 2 години сме зачертали това, което е нормално в българското образование. Това много боли, разберете. Да затворите училища, да спрете спорта. Не е лесно решение. Те точно за това питат. Защо не правите изследвания, а се допитвате? Защото е инвазивно изследване. Аз съм лекар, да, и на моето дете му правят инвазивното изследване без проблеми. Но ние сме длъжни да питаме. Пак ви казах, длъжни сме, защото е човешко. Не можем да накараме едно дете да се чувства зле. Ей така, защото ние сме решили, ако родителите не са съгласни. Всяка една манипулация за всеки един човек е съпроводена с информирано съгласие, което лекарят обяснява и той взема информирано решение. Такъв е стандарта. Добро утро, BTV новините, 2 въпроса. Изпратихте указанията към общопрактикуващите лекари. Прави впечатление, че в една от препоръките бременните не трябва да бъдат вакцинирани. Това е малко смущаващо на фона на това, че в останали държави вече се вакцинират бремени и няма доказателства, че има проблем след вакцинация. И второ, жените, които планират бременност, не трябва да бъдат вакцинирани до 6 месеца преди настъпване на бременността. Какви са доводите за този срок от 6 месеца? И вторият ми въпрос е във връзка с PCR-тестовете. В болница в Стара Загора изискват PCR-тест преди вакцинация. Това правило ли е, което ще бъде въведено или има проблем? Благодаря. Не се изисква PCR-тест преди вакцинация, нито антигенен тест. По отношение на въпроса, който зададахте, мисля, че той е даден от експертния съвет по акушерство и гинекология и най-добре би ви отговорил неговият главен координатор. Да, в България
разполагаме с ваксина. Това е аденовирусната ваксина, която към момента е единствената регистрирана в Европейския съюз, ваксината на Оксфорд, която се прилага на бременни жени и има данни, че се прилага на бременни жени. Това е решение на експертния съвет. Не очаквайте от мен по някакъв начин аз да повлияя на решенията на експертния съвет. Задайте въпроса си към неговият главен координатор, мисля, че е професор Николов. Той да ви отговори защо това е тяхното решение. Пак казах, това е тяхна препоръка, която даваме към общо практикуващите лекари, за да могат те да имат сигурността, от която се нуждаят, когато говорят с пациентите си, да им отговарят на въпросите. Все пак ние трябва да слушаме гласа на науката и на експертите и това не може да бъде политическо решение в никакъв случай. Гласа на науката в други държави показва, че бременни се вакцинират. Например, в Израел в момента се вакцинират. Няма ли да се стигне до някакъв тип дискриминация, ако бременна жена тук в България иска да се вакцинира с оксфордската вакцина и съответно по препоръки тук в България и се откаже тази вакцина? Много хубав въпрос задавате и затова се изкушавам да взема отношение. Наистина в кратките характеристики не се препоръчваше да се ползват от бременни жени или от кърмещи жени. Като основанието е, че няма достатъчно направени такива ваксини на такава група хора и за да могат да се дадат сигурни, надежни препоръки да се използва. Това нещо обаче беше пренебрегнато. Първо в Съединените щати, между другото, защото там е на доброволен принцип. Даде се възможност да избират бременните дали да се вакцинират или не, и то с първата ваксина, която беше одобрена на Pfizer BioNTech. А след това се разшири кръга и за кърмещи жени. В Израел вакцинацията, да, става и на бременни жени с Pfizer. В Великобритания с AstraZeneca. Те първа сега ще се изнесат резултатите. Нямаме никакви основания да очакваме, или поне всички хора, които са специалисти в тази област, да очакваме, че те ще се явят като някаква по-особена група, която би трябвало да бъде изключена. При нито една от досега прилаганите ваксини при човек няма противопоказания да се прилагат при бременни жени и при кърмещи жени. Няма такава ваксина. Очакванията са, че и при тези ваксини също няма да има никакъв проблем. Но все пак министър Ангелов е съвсем прав, че трябва да имаме научни доказателства за това. Както виждате, в България, за разлика от много други страни, има определено негативно отношение и то с отчетлив процент в населението. Над 40% са с негативно отношение към вакцинацията въобще, изобщо при тази кампания. Затова и трябва наистина много внимателно да се работи. Но сте права, това със сигурност ще бъде съвсем скоро решено. Също и за децата. В момента беше обявено, че в Великобритания се правят първите вече изпитвания върху деца под 16 годишна възраст. От 6 до 16 годишна възраст. И там няма някакви особености. А затова дали 6 месеца преди това да се има въздържание от вакцинация. Ще ви кажа, че пък центровете за репродуктивно здраве изпращат масово такива жени, които им предстои, да се вакцинират преди процедурата. Добър ден, очаквате ли със старта на четвърта? Само секунда, искам да кажа още нещо, тъй като със сигурност не гледат много бременни жени. Най-важна е преценката на всеки лекар и какво ще ги посъветва лекаря. Тук даваме експертното становище на съвета по акушерство и гинекология. Винаги водещото решение остава на всеки един лекуващ лекар, защото медицината, освен наука, е и изкуство. Когато говорим за Израел, понеже дадохте пример, ние трябва да правим коректни сравнения. Ако сравняваме България и Израел, трябва да кажем нещо много важно. Израел успяват и вървят напред с вакцинацията, но там общественото съзнание е различно от българското. Там обществото е убедено в идеята за вакцинирането и постигането на колективен резултат като единение на нацията. Тук нашето общество е разделено. Тук в един и същи ден
двама експерти говорят различни неща. В тази посока ние полагаме изключително много усилия как да преодолеем този принцип на убеждаването на българските граждани. Все по-трудно става, няма да се откажем, защото като лекари никога не се отказваме в нашата работа да победим в лечението на даден болен, но повярвайте ми, много е трудно. Очаквате ли с старта на четвъртата фаза да се ускори темпа, с който се вакцинира населението в България? И имате ли някакви опасения, че вакцинационният план все пак е пред провал, предвид това, което вие самите съобщавате? За това, че има хора, които са се записали, но не са се явили за вакцинация. Благодаря. Да, очакваме да се ускори темпа на вакцинацията. Не, вакцинационният план не е пред провал. Добър ден. Бих искала да попитам, защо вече върви организация, но има и... Ми е трудно синхронното говорене да го разбирам едновременно. Да, започвам от начало тогава. Yes. Защо върви вече вакцинация, но и организация на служителите в големите IT компании? Те от коя фаза са? На всички IT компании ли е предложено? Съобщенията за това са, че има такова, че това е организация, която да бъде осъществена в ВМА. Понеже споменахте ВМА, ще отговоря аз. IT компании, които... Как казвам, само че до мен са достигнали съобщения за ВМА, може да има и на други места, ако може да дадете просто за цялостната картина информация. Трета фаза обхваща хора, които са от критичната инфраструктура за функциониране на обществените процеси. Това е една много голяма група, която може би не е съвсем коректно изредена в заповедта, но дори си направих труда пак да прегледам в CDC Атланта как е формулирана тяхната трета фаза, която е еднаква, и IT компаниите попадат IT компании и медии. Това е в тяхната трета фаза. Тя не се отличава по нищо от нашата трета фаза. ВМА спазва строго препоръките на вакцинационния щаб. IT компаниите, за които може би вие споменавате, имате информация, са директно свързани с информационно обслужване, с Министерство на здравеопазването и Здравната каса. Бихте ли обяснили тогава, има ли противоречие в това, че младите в IT компаниите работят предимно млади хора, които работят и предимно от вкъщи, и те се оказват преди възрастните на 65 години и хронично болните? Какво противоречие има от това да се вакцинира и млад лекар, и млада сестра, въпреки че не са възрастни? Аз не съпоставих лекарите с останалите. Защо? Тогава бихте ли изброили какви още категории хора спадат в твърде общо описаната трета фаза? Значи трета фаза принадлежи всички групи, от които зависи наистина функционирането на обществото. Тоест тук влизат... Продавачите в магазините влизат ли в тази група? И фактически този въпрос, който казахте, млади хора. Млади хора са и в армията, млади хора са и в Министерството на вътрешните работи, млади хора са и в медицински служби, медицински и така нататък. Те са наистина, от тях зависи до голяма степен функционирането на обществото. Това е, както виждате, сега идват изборите, също това са Централна избирателна комисия, районните, журналистите, също журналистите, вие и така нататък. Тоест всичко това зависи от нашия обществен живот. Ние не можем да го спрем. Всяка една група, ако е спрема към момента, тя наистина ни осъкътява ни ежедневието. Да не говоря за спочинното. Така че ние се стремим наистина да обхванем максимално брой хора, от които зависят. Тук са и ВИК-то снабдяване, и изовирите, тук е и АЕЦ Козлодуй. Ето виждате колко огромен е периметъра на тази наистина група, трета фаза. Но понеже трета фаза може има... ли да обясните на какъв принцип се определят тези професии? С заявка от работодателя ли става? Защото аз, например, имам сигнали за хора от банковия сектор. С какво е различен банковия сектор от обслужващия персонал в хранителните магазини, в големите вериги? Само на какъв принцип формирате служителите, участващи в поддържането на основни обществени дейности? Значи, ще приключа, че дължа даме на останалите колеги време. Значи, по принцип, тези
освен това, което е написано в Националния вакцинационен план, те се обсъждат и на Националния вакцинационен щаб. Всяка група по-отделно и всеки специалист, който участва, дава своето отношение към момента. И по този начин основно се определят. С заявка от работодателя? Наистина е голям. Не, не, може да се спори, нали, до безкрайност това отношение. Но основно това е, има ли интерес към правилното функциониране на обществото? Има или няма? Това е основното, което към момента. Всеки от нас, както и споменах при малко журналисти, и от вас има. Тази информация, която се дава, която сега ще передите на цялото общество, тя трябва да е позитивна, да се кажете... Искаме да разберем как различни представители на обществото биха могли да подадат заявка, за да попаднат в трета фаза на вакцинационния план. От една страна. От друга, въпроса, който исках да задам, е свързан с това, което каза професор Балтов, че при 150 желаещи на ден се явяват 50. Какво става с ваксините? Има ли проблем от това, че се явяват по-малко хора по отношение на съхранението? Как компенсирате липсата на явилите се? И само за секунда, само да прибавя. Не тези забравя, че има едно постановление на Медицинския съвет за стратегически обекти, насочени към сигурността и така настанта, които също влизат в трета фаза на Националния план за ваксиния. Благодаря. Само да кажа, това е чисто практически, разбира се. Никога не отваряме флакон, преди да е ясно колко човека има за този флакон, които са подготвени. Тоест, ако имаме флакон на Модерна, ние задължително, за да отвориме флакона на Модерна и да му разпределиме на дозите, трябва да имаме хората, които са определени. Но не както е по списък, а реално колкото са дошли на терен. Затова никога не се стига до отваряне на флакон, който не се използва. Може би някъде има останала една доза, но в никакъв случай не да се хаби цял флакон. И другото, което искам да кажа, което забравих, постоянно ми се задава въпроса, какво дължиме за ваксините? Нищо не се дължи за ваксините. Няма потребителска такса да има при общо практикуващия лекар, няма да има такса в обявените вакцинационни пунктове, които ще бъдат в съответно към болниците, към медицинските центрове. Просто, който има желание, може да дойде и да се вакцинира, когато му дойде времето. Същото важи и за тези, които са здравно неосигурени. Хората се притесняват, защото не имали прекъснати здравноосигурителни права. Не, никой не търси от тях здравноосигурителни права. Господин министър, един въпрос към вас. Имате ли информация за проверка на здравната каса по отношение на правителствена болница и епидемия, метафорично казано, от емболии и тромбоза на долните крайници по клинична пътека 20.1? Уважаема госпожо Бенатова, не си спомням здравната каса да има законово задължение да се отчита на министъра на здравеопазването. Има двама представители на Министерство на здравеопазването в надзорния съвет на здравната каса и в този смисъл, предвид факта, че тази проверка е обсъждана там, питам ви, информиран ли сте за тази проверка и знаете ли, направило ли ви е впечатление да има наплив от спешни пациенти с емболии и тромбоза на долните крайници в последните 3 месеца на миналата? Както изключително добре казахте, да, представители на държавата в държавната квота на надзорния съвет на НЗОК има, но надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса не извършва проверки, те се извършват от управителните органи на Националната здравноосигурителна каса, управителя и съответния директор на РЗОК, в случая с Столичната здравноосигурителна каса. Ще се запозная с визираната от вас информация и ще ви дам необходимия отговор тогава, когато имам всички данни. Има трима директори на болници. Вие като бивш, ще ви попитам, лесно ли се допуска техническа грешка 65 пъти на стойност 238 000 лева? Техническа грешка в отчета на една и съща клинична пътека, която е за болничен престой. Питам ви като директори на болница. Смятате ли, че лесно може да се допусне такава грешка при отчет? Как да разбирам мълчанието ви? Аз мога да разясня въпроса, ако това се изисква. Отговор очаквате на хипотези.
Аз дори не разбирам какво искате да кажете. Искам да кажа, какъв че... Какво отговор очаквате? Питам ви като практици, дали ви се е случвало във вашите болнични отчети да имате техническа грешка по отношение на една и съща клинична пътека и тя да се равнява на стотици хиляди лева? Не ми е известно за какво питате. Струва ми се невероятно. Понеже е отчетено като такава и затова ви питам. Госпожо Бенатова, разбирам въпроса. Ви вероятно водите или правите някакъв вид разследване. За пореден път ви казвам, не разполагам с данните от това и не мога да си позволя да коментирам под никаква форма това, което изнасяте. Не мога да направя да ви отговоря на въпрос, тъй като не знам в основата на този въпрос какво стои. Не ме карайте да предричам някакъв тип проверка, която Министерство на здравеопазването би разпоредило, ако до нас достигне информация за нещо, което тя вече се е състояла. Аз ви цитирам извода от проверката и цитирам това, което казва директора на правителствена болница, че на база техническа грешка са взети 238 000 отгоре по отношение на най-съща клинична пътека е тази техническа грешка. Затова Министерство ви питам... на здравеопазването ли е правило тази проверка, госпожо Бенатова? Ако може, два въпроса само от Марица по отношение... Не, отговорете ми на въпроса. Министерство на здравеопазването ли е правило тази проверка, за която вие визирате? Здравната каса... Как очаквате министъра на здравеопазването да коментира проверки на независима институция? Питам ви като директори на болници вас... Аз не съм директор на болница. Питам ви за ваш... И ви се струва адекватно да се отчита като техническа... Извинявам се, да. Ако може два въпроса, първият е към вас и към господин Кунчев. Дали ще стимулирате и препоръчите на областните щабове и на областните управители с червени, в червени зони, специално Кюстендил, да вземат някакви допълнителни мерки, да стимулирате такива? И втори въпрос, от част от ресторантьорския бизнес, вероятно обяви награда за главата ви на вас и на господин Мутовчийски от 2 или 4 хиляди лева, ако ви снимат в ресторант. Това някакъв намек ли е или пък наистина някой столичанин може така да получи хубав подарък за 1 март? Доцент Кунчев, извинявайте, от БГН, не само да допълня... Само да допълня първи въпрос, ако може, на колегата. Може ли да кажете и към момента колко са областите, в които е засечен така наречения британски вариант? Този отговор на този въпрос ще помоля до края на деня да получите информация от Националния център по заразни и паразитни болести. По отношение на въпроса с наградата, да, наистина прочетох това, което се случваше в медиите. За пореден път се изненадвам от оригиналността на въпросната асоциация. Те се опитаха да превърнат това в бутафория. Именно за това разбирате защо няма да седнем на една маса да водим разговори, защото ние боравим с числа. Нашата цел е да запазим живота и здравето на българските граждани. В никакъв случай не се стремим да утежним ситуацията или пък да противопоставяме работещите в този сектор. Разбираме колко е трудно. Със сигурност тези хора трябва да започнат да работят, но е много важно да започнат да работят здрави и там да влизат здрави хора, да не рискуваме живота и здравето. По отношение на наградата, такава снимка няма. Няма и как да има, защото аз си спомням много ясно последният път, когато съм бил на заведение и то беше месец преди да бъдат затворени заведенията. А иначе, със сигурност, художественото майсторство може да стигне до ненадминати граници. Да, е вие смешно, знаете, че по принцип... Отдавна сме казали, че при големи разлики областите щабове имат право да обсъждат ситуацията, да вземат решения, точно така както го направи Кюстендил. Ние стоим за техните решения. Подобен разговор имаше и в областния щаб Бургас. За сега те решиха, че не се налагат допълнителни мерки при тях. Тъй, че ще има такива разлики в мерките между отделните области на база на анализа. Той има две страни, този акт. Първо, дали това е разрешено от морална и от юридическа гледна точка.
по този начин упражняване на някакъв вид добиване на информация, обявяване в национални медии, защото навсякъде беше предадено. Второ, както министър Ангелов заяви, аз също нямам никакъв проблем с това нещо и така снимка не може да има. Сами разбирате, че в България 4000 лева. Аз даже се чуда как не са ги вече измислили някаква фалшива снимка, но чак ми идва аз да отида да се заснема, за да взема наградата си за себе си. Благодаря ви. Последен въпрос. Министър Ангелов, казахте, дадохте срок до днес за представянето на протокола за здравните насоки за провеждането на изборите. Може ли да кажете дали е готов, кога да го очакваме? Да, протоколът днес ще бъде готов и ще бъде предаден на Централната избирателна комисия и ще бъде разпространен до всички общини в страната, които са отговорни за провеждането на изборния процес. Беше представен миналата седмица в Централната избирателна комисия. Там в коментарите стигнахме до заключението, че това трябва да се случи, техните отговори да бъдат дадени до края на миналата седмица или началото на тази. Те закъсняха с няколко дни. Разбира се, всичко е въпрос на възможности. Ние се съобразихме с техните бележки. Снощи здравен контрол. Приключиха протокола. Днес ще го разгледаме за последно и ще бъде представен. Благодаря ви. Приятен ден на всички. И така, видяхте на живо брифинга на здравния министър и Националния оперативен щаб. Накратко, доволни сме от постигнатите резултати до момента. Следим нарастването на случаите. Нямаме такъв голям натиск върху лечебните заведения, отбеляза здравния министър. Запазваме 25-то място по заболеваемост в Европейския съюз и 5-то място на Балканите. Доцент Кунчев заяви, че в Кюстендил голяма част от заразените са с британския щам на COVID-19. До края на месец февруари още 240 000 ваксини трябва да дойдат в България. Професор Ангелов заяви, очакваме да се ускори темпа на вакцинация в страната. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Гледайте и обедната емисия по света у нас. Останете с програмата на БНТ.